Здравейте, аз съм Мариана Векилска, а вие сте с България в 60 минути. На 9 юни, сряда е, обявен е за Международен ден на приятелството. И защото той е сред най-ценните човешки притежания, избрах мъничък диалог между най-добрите приятели на света. Мечо, Пух и Пращо, разбира се. Пух, каза Пращо. Да, отговори Пух. Нищо, каза Пращо, хващайки го за лапичката. Просто исках да съм сигурен, че те има, Пух. Помислете си за най-добрите си приятели в тази минута. Винаги топли. Ето какво ще видите в предаването. Докъде стигна издирването на пилота на военния самолет, който изчезна от радарите по време на учение? Отново замърсяване на местността Боровец край Варна. Има ли глобени? Хора се оплакват от купища водорасли на плажа в Сарафово. Обаче виждаме череши. Ще има и темата за черешите, ще има и темата за водораслите на морето. Но всичко по реда си. Отиваме къде? В Шабла, също в село Изгрев, в местността Боровец, в Сарафово, Русе, Гоце Делчев, също село Суволено, Сливен, Благоевград, Враца и Пловдив. А наживо предават Нора Бочева, която за първи път се включва в България в 60 минути. Също Калчо Петков, Деси Малинова. Ех, Деси, сред какви хубави череши си. Здравейте, колеги. Започваме. И включваме най-напред Нора Бочева по повод издирването на пилота на самолет МиГ-29. Майор Валентин Терзиев изчезна тази нощ по време на тактическото учение с бойни стрелби Шабла-21. Учението е било прекратено веднага след инцидента. Нора, какви са фактите от самото начало до момента? Здравейте! Първо ще ви покажам, че все още продължава издирвателната операция по търсене и спасяване на пилота на самолет МиГ-29, майор Валентин Терзиев. В нея участват военноморските сили, военновъздушните сили, гранична полиция. Издирвателната операция се провежда в морски води на 11 км в посока изток-юго-изток от Шабла. За съжаление, предвид времето, което е минало от часа на инцидента, колкото и здрав да е човек, надеждите за намирането на майор Терзиев не са големи. Въпреки това, операцията продължава. Това заяви днес във Варна служебният премиер Стефан Янев. Нека го чуем. В момента спасителните и издирвателните операции продължават. За съжаление, предвид времето, което е минало от часа на инцидента и всички налични данни по отношение на температура на вода, течение и независимо колко е здрав човек и организма, надеждите за намирането на нашия пилот, нашия воен майор Терзиев не са големи. Независимо от това, операцията продължават. Предполагам, че днес до края на деня ще бъде взето решение как точно да продължи този тип операция. Към момента са намерени вещи и материали, които съответно ще бъдат изследвани и две работни групи. Едната от страна на военно-оперативна прокуратура, а другата от страна на военна полиция, специализираното звено за разследване на авиационни инциденти, работят паралелно и съвместно, така че да бъдат установени всички детайли по този инцидент. По време на полета самолетът е изпълнявал задача по светеща цел, тъй като нощен полет, светеща цел, която преди този самолет в приблизително същия курс е летял друг с изпреварване от порядъка на 30 км, който е пуснал тази летяща цел, която е една стандартна процедура. Летящата цел се е отворила. За съжаление, нещо в самата мишена се объркала и тя е тръгнала с по-висока вертикална скорост да пада, което е наложило допълнителен маневър от страна на нашия летец майор Терзиев. И при извършване на маневрата той, разбира се, е поразил целта,
което е заснето от другия самолет. След като е поразил целта и е докладвал, че е поразил, малко след това връзката е прекратена. Военно-окръжният прокурор на Сливен, полковник Христо Тинев, по-рано днес съобщи, че по случая вече е образувано досъдебно производство, води се разследване. Ето какво каза още той. Образувано е досъдебно производство в Военно-окръжна прокуратура Сливен за издирване причините за авиокатастрофата. Престъплението е по чл. 343, алинея 1 от наказателния кодекс. Към момента се извършват всички необходими следствени, процесуално-следствени действия. Сформирани са екипи. Същевременно на место работят екип от военни прокурори, следователи, съвместно с органите на военна полиция на место. А в момента колегите от военно-окръжна прокуратура Пловдив извършват всички необходими процесуално-следствени действия в авиобаза Граф Игнатиево. Служебният премиер Стефан Янев съобщи още, че издирването на черната кутия на изтребителя ще продължи и утре. Ще се търси от специализирани водолазни екипи. Предполага се, че останките на самолета са на дълбочина около 70 метра. Нора, благодаря ти за тази информация. Всичко по темата очаквайте след по-малко час в По света и у нас, в емисията в 18 часа. А ние, въпреки всичко, се надяваме на чудо. И майорът, 47-годишният мъж, да бъде открит жив. Продължаваме с репортаж по ваш знак. Жители на благоевградското село Изгрев се оплакаха, че трудно стигат до домовете си. Според кадастралния план, близо до къщите им трябва да се изгради улица, но планът е променен и сега пътят ще минава по-встрани от предвиденото. За да се прибере в дома си, Гроздан Безински всеки ден минава през дворовете на съседите си. С автомобила си обаче няма как да премине през оградите и затова е принуден сам да направи улица, за да стигне до къщата си. Положих 15 кубика бетон на 60 метра и го ползвам за улица. Дадах 1500 лева за бетон и за мрежи за под бетона. Когато е голямо дерето, не мога да минавам оттам. Трябва да върта от тук чак. Според регулационния план на село Изгрев трябва да има улица, която да минава покрай дома на Гроздан. Повече от 20 години обаче тя съществува само на хартия, не са правени никакви стъпки за изграждането й. Затова Гроздан останал изненадан, когато преди дни видял, че улица се прави, но не там, където трябва да бъде по документи. Аз чакам 20 години тук да бъде прокарана тая улица, а сега се затваря тая улица. Защо се затваря? От отсечката от номер 163 до 166 кмета я затваря. И ние оставаме без достъп до улица. Изграждането на новата улица вече е започнал. Освен, че минава през съвсем различно място, по време на строителните дейности ще възникнат и други проблеми, свързани с това, че трябва да се направи и мръсен канал, какъвто в момента няма, твърдият живещи в близост хора. Ние тук сме всичките на септични ями. Тук, ето, той, ако рече да срови, тая къща е септичната яма там и като се срови, какво ще стане? Тук не виждам изход нещо да... Какво според вас е най-доброто решение в случая? Най-доброто е да се мине по край, отдолу, старата. Както си е по регулация. Да не се правят промени, да се остане така както си е по плана, по регулационния план на селото. Ако е трябвало да се правят промени, щеха да се направят още 81-а година, когато го правихме, но тогава не се подадаха възражения. Кметът на село Изгрев Йордан Китанов не пожела да застане пред камерата ни. Обясни обаче, че няма как на мястото, определено в регулационния план, да се изгради улица, защото няма достатъчно свободно пространство.
За да отговаря на изискванията, пътното платно и прилежащите тротуари трябва да бъдат широки общо 8 метра. Свободното място сега е около 1 метър, останалото разстояние са частни имоти, които са заградени, има и построени сгради. Затова кметът е решил да измести улицата на единствения възможен терен. Той поясни още, че регулационният план на селото е влязъл в сила през 1985 година и има давност 10 години, така че не нарушава закона, променяйки траекторията на въпросната улица. Това е много хубаво и добре обосновано и управляващите, местната управа винаги намират солидни аргументи в това да не променят нещата. Обаче, когато правилото, дори закона, не е в интерес на хората, би трябвало той просто да бъде променен. Защото закона и правилото не е спуснато от Господ, отгоре, и подлежи на промяна, когато това е в интерес на хората. Да не забравяме и че и местната управа, и че правителството, и всички административни органи в държавата съществуват, за да служат на хората и да защитават техните интереси. Така че, нека си вземе бележка кмета на Благоевградското село Изгрев и да направи всичко възможно, така че такива дребни на пръв поглед проблеми да не тровят живота на хората. Защото примерът наистина е от Изгрев, но той е често срещан проблем в много населени места в България. Точно както и нерегламентираните сметища. Навсякъде ги има, чистим ги и те пак се появяват. Ето, например, строителни битови отпадъци отново замърсяват местността Боровец край Варна. Не знам дали си спомняте, но преди месеци ви показахме незаконните сметища там, които бяха разчистени от кметството на квартал Аспарухово, на района Аспарухово. И сега отново всичко се повтаря. Нивелина Нягулова и операторът на Делчо Чавдаров провериха на място. Оказва се, че почистването на нерегламентираните сметища е неравна битка, която се води почти всеки ден от районните администрации. Ние се намираме на един общински терен в района Аспарухово. Това тук са няколко декара, където има разпръснати много строителни отпадъци. Тухли, плочки, чували, мазилка, какво ли не има тук на този терен. Въпреки, че има табела, че изхвърлянето на отпадъци е забранено, все пак хората смятат, че като е малко по-отдалечено от урбанизираните територии, могат да си позволят да изхвърлят всякакви отпадъци. Ивайло Маринов, кмет на района Аспарухово, е с мен. Той ще ни разкаже за това каква битка водите вие по почистването на района. Колко често се появяват такива нерегламентирани сметища? Добър ден и от мен. Много често се появяват такива сметища. Почти ежедневно получаваме сигнали от граждани. Реагираме на сигналите, запознаваме се на място с ситуацията. Два пъти в седмицата се почистват тези така наречени микросметища, но така или иначе не успяваме навсякъде да почистим, тъй като голяма част от микросметища, които се образуват, са и на частни терени, а там наредбата ни позволява да почистваме терените, тъй като са частна собственост. И какво правите в този случай? В тези случаи издирваме собствениците на имоти, правим предписание, даваме срок за изчистване на терена, за неговото заграждане или поддържане. И след това, ако не бъде почистено, община Варна налага санкции. Добре, през февруари месец ние пак правихме подобен репортаж за нерегламентираните сметища. Тогава също имаше проблем с едни натрупани отпадъци в частен имот. Успяхте ли от тогава до сега да издирите собствениците и те какво направиха? Да, там те бяха 5 сметища, двете бяха общинска собственост, там ги почистихме. Едното частна собственост също беше почистено бързо. Остана едно, което издирихме собствениците, разговаряхме с тях и съм удължил срока за почистване, тъй като е много голям терена и трудно се почиства. На няколко места сме поставили 6 кубикови контейнери и 4 кубикови, които да спомогнем гражданите да се изхвърлят там буклуците. Най-добре е, ако няма такава възможност, да ги събират и изхвърлят до бобрите, където много по-лесно ние можем да ги извозваме, отколкото, особено като ги хвърлят в дерета, там е много трудно достъпно за техника и почти невъзможно изчистването на дерета.
Всъщност всички помним какво се случи преди 7 години в квартала Спарухово. Двете дарета убийци отнеха 13 човешки живота. Тогава също имаше подобен проблем. Даретата не бяха чистени и бяха пълни с отпадъци. Всъщност оказва се, че трябва да се промени начина, по който хората мислят. Не да чакаме общината да дойде да ни изчисти, а трябва ние да спрем да хвърляме отпадъци, където това не е позволено. Наистина така, не може да се чисти до безкрай и непрекъснато да възпроизвеждаме тези нерегламентирани сметища. В случая, местността Боровец, край Варна, който си извозва там бокуците, да знае, че никак не постъпва добре. Той всъщност, вероятно, си го знае. Продължават сигналите за нередности по морето, а ние продължаваме да ги проверяваме. Огромни количества водорасли са струпани с тежка техника. Представете си за колко голямо количество става въпрос. На един от вълноломите на плажа в бургаския квартал Сарафово. Хората се оплакват, че те първо загрузяват плажа и второ носят неприятна миризма. Давид Сокнаров провери случая. До вчера тежка техника е събирала изхвърлените от морето водорасли на плажа в Сарафово. Багерите са депонирали морските растения на една от буните край ивицата. Количеството им значително нараства, но водораслите не се извозват. На мен да. Защо? Не ми е приятно. Води и внучката ми, страхува се. Водораслите? Да. А имат ли неприятна миризма? Ими имат. Нет, не пахнет, но... Не миришат водораслите, но когато слънцето ги напече и станат горещи, се появяват много мушички, които кацат по нас. От друга страна, водораслите се използват за телесотерапия. Другите хора дават пари за това, ние имаме на плажа. Има едно пространство нататък, ако се разходите, където категорично аз считам, че трябва да се изчисти от тия водорасли, ама сега не мога да преценя дали трябва да ги сложиш на буната точно или просто някъде да бъдат сложени, за да се разложат и после да се използват. Днес тежка техника на плажа нямаше. Откриваме концесионера на ивицата, който обяснява защо се налага водораслите да престоят на буната до плажа, след като са изчистени от пясъка. Значи проблема е с водораслите, че са в изключително големи количества на тази ивица, която е около 150 метра. Че ние ги изхвърляме, след като значително намалят обема си, защото знаете, нали, водораслите, докато са, те са като гъба. Когато са мокри и ги вземем директно от, нали, бреговата ивица, тежат много и с много голям обем. Оставаме ги там. След време те намалят, изсъхват, намалят обема си и тогава ги изнасяме. Тази голяма кафява купчина от водорасли е почистена вчера. Само на сантиметри от тях може да видите водораслите, почистени и стоварени тук преди няколко дни. Те вече са изсъхнали, придобили са друг цвят и може да направите сравнение с другата купчина, колко се е смалило нивото им. Водораслите не могат да се изхвърлят в контейнер, защото не се водят битови отпадъци. След като изсъхнат, се даряват на близка ферма за наторяване. А утре се очаква Министерството на туризма да провери на място казуса и по какъв начин се използва тежката техника. От ведомството напомнят, че багери и други моторни средства са разрешени на плажа само за изпълнение на задължителните дейности, като санитарно-хигиенно поддържане и поставяне на преместваеми обекти. Сега ще ви срещнем с млади изобретатели от гимназиите и университетите на Северо-Източна България. Те се събират на петото експо, на което е домакин Русенският университет. Да видим какви знания и умения обменят младежите. Английската езикова гимназия в Русе участва в научния панаир с три свои ученически компании. Те разработват свои идеи в партньорство с факултета по бизнес и менеджмент на Русенския университет. Отборът на една от учебните фирми Farina Flow е съставен от 6 души. На техния щанд са подредени различни изкушаващи изделия, които обаче имат различен от традиционния състав. Младежите казват, че залагат на оползотворяването на остатъците от плодове. Курите се изсушават, след това се минават през блендер или миксер, за да станат с текстурата на брашно. И текстурата наистина, реално, ние го пробвахме и се получава напълно като истинско брашно. Вкусът е на ябълки и портокали.
И така е, после се вкарва в нормални рецепти, в напълно обикновени рецепти за мъфини и кексчета. И идеята всъщност дойде от майка ми, тъй като вкъщи често правим фрешове и обикновено остават такива остатъчни продукти и кори, които според нас могат да бъдат използвани. И след като проучихме, установихме, че всъщност проблема с хранителните отпадъци е много сериозен и глобален. Може да ви представим самото брашно от портокал. Може да го помиришете. Да. Това е брашното от ябълки. Да. А това са кекшета от нашия продукт. Кекшета от ябълково брашно и кекшета от портокалово брашно. Някои от проектите на Русенския университет, които са представени на изложението, стъпват на възможностите на лазерния лъч. С лазера, със светлина, използваме за да прогори повърхността на дърво или на метал, може на стъкло, и да се образува това, което сме му задали като картинка или надпис. Други на 3D сканирането на обекти или на части на човешкото тяло. Практическата полза е, че можем лесно и бързо да създадем прототипен модел, да вземем образа или геометрията на дадено тяло. От него да направим копия. На медицината би помогнало при създаването на протези. По традиция на изложението са демонстрирани и разработки на филиала на Русенския университет в Разград, чийто щанд е изпъстрен с цветни рисунки, но не с бои, а с бактерии. Пред сградата на Канев център може да бъде видян отблизо и прототипът на болид, задвижван с водород, с който отборът на Русенския университет печели награди в популярен автомобилен маратон в Великобритания. Млади хора, които са наша гордост сред любимите ми теми в предаването. И понеже ние възрастните сме вече закостенели, то добра идея е именно тези млади изобретатели да измислят предназначение на онези водорасли, които видяхме преди минути, които задръстват Сарафово. След секунди ще се потопим в архивите с една история от два континента. И също с бригадирско движение. И още. Започва кампанията за изкупуване на череши в Кюстендилско. Къде са пунктовете, какви са условията и ще има ли отново жандармерия? Ще влезем в музей на кукли на литературни герои, изработени от деца. Живи тропически пеперуди отново летят в природонаучния музей в Пловдив. В Международния ден на архивите отиваме в Гоце Делчев и в Русе също, но първо в Югозападна България, където ще се заровим в книгите и предметите, свързани с историята на българската емиграция в Северна Америка и Канада. Слави Илиев и Анатолий Костов ни водят. Наричат го Институт по история на българската емиграция в Северна Америка и Канада. Доктор Иван Гаджев и негови съмишленици успяват да съберат на едно място документи и предмети, свързани с българската история зад океана. Над 40 000 тома книги. Може би 30-40% са на българска история за Балканския полуостров и така по нашия тема македонския въпрос. Вече има на английски, за европейска история, световна история, американска история. Като всяка научна библиотека, той не е само една тема, той си е обща култура. Сега, те томове са интересни, нищо, че са, това са преснимани книги, но виж колко тома до 52 стигат, сборници по преценка на баща ми на времето е прав, че оригинална книжка няма. Иван Гаджев е ветеринарен лекар, избягал в Америка през 1968 година. Това долевката, който се предполага, че е избягал тук в България, че в предаване и статии в интервю, което са правили, обяснява, че е избягал с 2 лева в джоба си. А това 62-а година. И го намерих в една тетрадка, тук лични мисли, цитати, съвсем лични работи, там беше пъхнало. Вече в САЩ той изгражда специално помещение, в което да се поместят архивни материали, магнитофонни записи, вестници, книги, алманаси и други ценни книжа. Дошъл в продължение на 6 години от щатите да го докарам всичко, което гледате. 60 тона материали, не малко. И покрива най-вече българската емиграция в Северна Америка, но първо покрива и македонския въпрос, комунизъм на този период, че те емигранти са бягали след войните от комунизма като него и така нататък.
и като е кръстен институт за българска история в Северна Америка, не само за българска емиграция. Има и много други теми, които препокриват и които наши историци не са видяли като документацията. Архивът на института има много висока стойност и е уникален по вида и размерите си. Това от архива на Георги Пирински старши, бащата на сегашния политик Георги Пирински. И въз основа на тези документи и архива на баща му от ФБР, дисквалифицират го от президентските избори срещу Петър Стоянов. И в последствие Петър Стоянов става президент. И това въз основа на архива, който е тук. Джобен разговорен българо-американски речник. Това е заден 20 и някой година. Кога пише там? О, даже 13 година. Семейство Гаджеви поради липсата на външно финансиране правят многократни опити да прехвърлят този ценен архив на държавата. Имахме желание още приживе с баща ми да държавата да влезе в роли тук, т.е. затова нещата са дошли в родния му град, до родната му къща. За съжаление, от 2004 до днес всички политически кабинети, президенти и така нататък не са ни обърнали внимание. Институтът в момента не развива дейност, но собствениците се надяват, че ще се намери начин той да заработи отново и да бъде полезен за историците и за по-широката публика. Много интересен сюжет и сега към Русе, защото Калчо Петков ще направи всичко възможно да ни върне в близкото ни минало. По-точно да тръгнем по следите на бригадирското движение. Калчо, здравей! Толкова ми липсваше. Цяла вечност те нямаше в ефира на България в 60 минути. Надявам се, че няма да ме караш да вадя моркови само. Нали? Не, няма да те карам, Мариана. Здравей, ти също липсваше на мен, на моите колеги тук. Само да ти кажа, че ти си една от приятелките на Русинския телевизионен център. Все пак днес е денят на приятелство. Но да не забравяме за какво сме се събрали. Днес се навършват 70 години български държавни архиви и 75 години бригадирско движение. Сега искам да ви срещна с стожера на бригадирско движение тук в Русенския край, господин Машев. Господин Машев е бил командир на бригади, организирал е бригади. Здравейте, господин Машев, и честит празник. Добър ден, благодарим. Честит празник на всички. Господин Машев, аз ще започна с вас с така един цитат от Веселин Ханчев и от неговото стихотворение «Свири, хармонико, свири». Не стой зад къщните стени, другарю, сами бледен, с нас тръгни към светли дни, към дружба и победи. Сега, защо лирическият герой е сам и бледен? Може би, пренасяйки се сега във времето, може би току-що е изкарал ковида. Аз така бих го приличил, но ако трябва да бъдем сериозни и сериозно да отговорим на този въпрос, аз смятам, че в този период, 45-46 година, наистина държавата е изпитвала недостиг на хранителни продукти и това говори, може би, оприличава, може би е метафора за състоянието на самата държава и за това. Това е подтикнало. И сега, лирическият герой казва: прости наш роден край, прости, довиждане на есен, герои ще ни срещнеш ти отново с бодра песен. Защо? Какво героично има в това нещо? Хората отиват да създадат социални контакти, да построят нещо, а ние всички ги скарваме герои. Аз смятам, че периода е бил такъв, че всички с огромен трудов ентусиазъм са участвали в трудовия процес, независимо било то в изграждането на инфраструктурата на държавата или пък в селското помощта, в селското стопанство. Аз смятам, че всички са давали това, на което са били способни, и смятам, че това, което са вършили, е било равностойно на героизъм. Така, за това герой. И сега, свири хармонико, свири. Защо хармонико, а не китара? Китара достатъчно опазъчно ли е звучала в тези години? Еми, тук не искам да пренасям нещата към баяна, към руското, но така като се замисля, като ми задавате този въпрос, аз смятам, че е бил и по-звучен, давало е по-голяма мощ, звук, за да може всички да чуят, и затова може би автора, пък и нашия сайт сме го нарекли «Свири, хармонико, свири». Така, търсили. Вижте, това е един период, който ние не можем да отречем. Период, който е бил хубав за едни, лош за други, но наистина построението е много и то остава. Аз като един участник пряко знам, видял съм и чета какво са постигнали
хората, младежите от 45-46 година, в самото начало. И наистина много, много е оставено и е построено за много кратък период. Това е геройството, защото са работили по две, по три смени, не са почивали, а и много доброволци е имало, които не са отговаряли на изискванията на възраст, отивали са по желание. Това е... Така, благодаря ви. Сега отиваме към архивите и госпожа Димитрова. Здравейте, госпожо Димитрова. Вие решихте мотото на вашите архиви да бъде бригадирското движение. Сега се говорихме с господин Машев, че бригадирът трябва да бъде сам и бледен. Тук гледаме ни бригадири на ЖП линията Перник-Войлек. Не ми изглеждат никак сами, никак бледи. Ами не смятам, че е задължително да са сами бледи. Само искам да кажа, че нашата изложба в хронологичен план е разделена на два етапа. Първият етап е от 1945 до 1964 година. Точно тогава тези младежи, които са по на 17, 18, 19 години, те се включват толкова активно в построяването на ЖП линия Перник-Войлек. Там са били работили при много тежки условия. В построяването на ЖП линията Самуил-Силистра, в построяването на ЖП линията Ловеч-Троян, при много тежки условия... А Русе? Русе къде е в тази... Тук в Русе какво се е строило? В Русе се е строило Ряховската дига, Връшлинската напоителна система, далекопровода Русе-Разград и редица... Здравей! И редица улици, които са благоустроявани. Така че може да ви покажем таблото, което отразява точно... Ето тук русенци в бригадирското движение. Това вече е началото на с прохода Хаимбласт. Това вече е официалното, организирано бригадирско движение. Датата вече е 5 август 1946. Но нека да споменем, че русенци отново са първи. Една година по-рано в русенското село Сваленик една бригада от работници от малката фабрика Мюнхао, по-късно завод Георги Димитров, правят една импровизирана работилница на мегдана на селото в Сваленик и започват да поправят различен земеделски инвентар. Виждат колко е ценно това и започват да обикалят и останалите села. Не само в Русенско, в Силистренско, в Шуменско. Така че русенци са отново първи. Това се случва една година преди официалното бригадирско движение в България. Вие ходили ли сте на бригада? Ходила съм на бригада, но вече втория етап след 1964. Ами така, тогава предимно ученически студентски бригади. Прибиране селскостопанската продукция в консервните фабрики. Лично за мен искам да кажа следното. Прочетох много спомени колко тежки са били условията, при които са работили. Например, при построяването на ЖП линията Самуил-Силистра, как са били настанени тези млади хора в едни бараки, които са били от черна хартия. Няма е печки, било е много студено. Също така, от бригадирският огън, който са палили, с количките са си вкарвали вътре жар да се топлят. И в същото време тези хора не са се отказали. С плам и с устрем са работили. Така че нека тази изложба не само да събуди спомени, не само младите хора да разберат, че техни връстници са работили такива и построили такива обекти, но нека и да провокира въпроси в нас. Дали днес младите хора, изобщо някой би ли се хванал да отиде доброволно? Без пари не. Без пари. Точно това има един израз. Аз за бригадирско движение няма да работя. Сега, отиваме и при госпожа Таня Великова от Русенският архив. Все пак днес е и техен празник. Здравейте, госпожо Великова. Здравейте. Кое е най-ценното в нашия Русенски архив? Ако говорим за бригадирското движение, ние разполагаме с много снимки и спомени, които сме изложили и тук. Но ако говорим в цялостен аспект, има страшно много ценни и уникални документи в нашия архив. Имаме много скици на обекти, които и в момента са действащи като паметника на свободата, като гимназия Христо Ботев, като Калчо... регионална библиотека, която е била построена. Калчо, като... да те питам, какъв е смисъла от това да имаме архиви? Какъв е смисъла на архивите? Каква е ролята и значението им? Има ли интерес към архивите и всъщност защо ги имаме? Те пазят нашето минало. Със сигурност интерес към архивите има. И със сигурност има огромна нужда от тях, защото те пазят ценното културно наследство на България. Това е една история, която ако не е написана, няма как след това да се върнем към нея. Така че със сигурност архивите са ценни и има нужда от тях да бъдат по-добре менажирани, да бъдат популяризирани всичко, което се пази в архивите. Да пазим нашето минало и да се връщаме от време на време. Абсолютно. Към него. Така е, това е историята ни, Калчо. Защото една държава без минало няма бъдеще. Това е Мариана.
всеки момент ще бъде открита изложбата. Интересни сте, доста голям. Слушам те, да. Със сигурност има много интересни и текстове, и информация, и снимки, част от които видяхме. Наистина, ние се шегуваме с теб, че ще вадим моркови, ще берем ябълки, или, както казва Лора Скорчева, нашия редактор, че тя пък е ходила на розлобери на сено. Обаче онези хора си струват да бъдат почетени, защото са дали много сериозно рамо на развитието на България, дали са огромен труд и са работили при много тежки условия. Но да завършим все пак с забавното, да ми кажеш, кой е най-светлият и ярък спомен от ученическите и студентските бригади? Аз съм била на моркови само един единствен път в гимназията. Най-яркият ми спомен, да ти кажа нещо, което много малко хора знаят, че аз съм от Бургас, а там ходихме на бригада за бадеми. Имаше бадемови горички, където с едни огромни пръти се събариха бадемите, които се събираха долу на земята в чували, а имаше втора група, която в селскостопанския двор чистеше тези бадеми. Да, в България имаше горички от бадеми и бадемите бяха наистина хубави и вкусни. Еха, завиждам ти за бадемите. Много по-добре е да събираш бадеми, отколкото да прибираш кални моркови да ги вадиш от земята. Но важното е човек да се научи на всичко и да знае и 2 и 200. И много жалко, че днешните ученици наистина в гимназиалните класове нямат възможността да се докоснат до земята и до плодовете й. Благодаря ти от сърце, Калчо, сега с внимание към децата. А може би това, за което ще ви разкажем, ще бъде интересно и за възрастните. Първо да ви попитам, знаете ли къде могат да се видят на едно място Пиноккио, Хитър Петър, Хари Потър, Снежанка, Пипи, Баба Яга и за капак Малкия принц? Ами мястото е музея на театралните кукли на любими литературни герои. Намира се в Сливен и ще отидем там сега. Музеят е създаден преди 10 години и е единствен на Балканския полуостров. Куклите са изработени от деца, а фонда се обогатява всяка година чрез конкурс, част от Националния фестивал на детската книга. Във фонда на музея вече има над 2000 кукли. Ежегодно около 200-250 деца се включват в този конкурс. Журито винаги е много затруднено, защото много талант, много въображение има вложени в тези кукли. За изработката на куклите могат да се използват всякакви материали. Куклите трябва да са поне 30 см високи и да могат да се задвижват, за да се използват в различни театрални представления. В първите години участващите кукли са били най-обикновени кукли-петрушки. Това са куклите-петрушки. При тях се играе само с ръка. Сега вече се появиха и кукли-марионетки, които имат система за задвижване, много са по-сложни за игра и доста са по-сполучливи, обаче можем да кажем. Най-често срещаните герои в музея на театралните кукли са Пиноккио, Малкия принц, Пип и Котаракът в чизми. Не липсва интерес към героите от българската литература, Хитър Петър, Малкия брат и Златната ябълка, Баба Яга, Дяволчето Фют, както и герои от световната приказна Съкровищница, но до сега две еднакви кукли няма. Това е въпрос на светоусещане, на емоция, на възприемане на външния свят. Точно това е хубавото на нашия конкурс, че в него не участват само сръчни деца, които могат да рисуват добре, да работят добре с ръцете си, а децата, които се включват в този конкурс, са и четящи деца. И защото децата са четящи, възрастните се опитват да предложат подходящите четива. Затова вече 23 години Националния фестивал на детската книга в Сливен събира на едно място поети, писатели и илюстратори, за да изследва читателския вкус на децата. Децата искат в съвременната книга да намират своя свят. Света, в който живеят днеска те, и в тези книги да се случват, разбира се, и чудеса, и интересни приключения. От регионалната библиотека в Сливен, организатор на фестивала, смятат, че в детската литература не трябва да съществува тема табу. Детето приема света с добрите и лошите му страни,
То свиква да вижда около себе си болни, незрящи, нечуващи, с проблеми хора. Ето темата вече за наркотичните вещества е тема, която касае доста наши семейства. И не бива децата се изолират децата от тези теми. Ние наблюдаваме, че те четат такива романи, такива произведения с голям интерес. Много са авторите на детска литература, които са получили одобрението на децата от форума на детската книга в Сливен. А за да продължи връзката между пишещите и четящите, и тази година в града под сините камъни ще бъдат представени премиери на съвременни детски автори. Ще се проведе литературен маратон, куклени представления, концерти, кръгли маси за проблемите на детската книга. Ще бъде връчена и ежегодната награда Константин Константинов за принос в детското книгоиздаване в 4 категории и специалната награда за автор на детското жури. И стигнахме и до черешите. Тези, които от самото начало на предаването ги показваме непрекъснато, толкова са апетитни. Когато чуе човек череши, се сеща за Кюстендил, разбира се. А в Кюстендилско започва кампанията за изкупуването им. Плодовете ще се предават на 23 места в 60 пункта. При какви условия ще тече кампанията? Ще има ли отново жандармерия? И как ще се извозват работниците? Ще научим сега на живо от Деси Малинова, което е пред един от пунктовете за изкупуване на череши. Деси, къде си? Ана, да. Деси, здравей. Здравей, Мариана. По-скоро съм пред един от черешовите масиви, където ще се изкупуват черешите, и това ще стане още в събота и неделя. Има обаче малко забавяне. Да, изкупната кампания започна, но забавянето идва от студът, който забави зреенето и готовото черешоберене, което трябва да се случи от една страна. От друга страна пък самите череши, ранните, доста от тях се оказва, че са измръзнали. Повече за това ще ни каже господин Йовев. Здравейте! Здравейте! Наистина тази година се оказа неблагоприятна за ранната череша. В момента се намираме пред едно такова дърво. Това дърво не е пипнато да се бере, а виждате, че има само 10 зърна в него, така и в целия масив и в целия район. И затова ранната череша в нашия район я смятаме за нулева като реализация. Затова и към този момент кампанията върви, но има само единични масиви дървета, които се берат. Които да се берат, но повечето са за пресна консумация, като отива за пазара в София евентуално. За преработка не се изкупува череша в момента. Да кажем за следващият сорт и да отидем на там, който вече може да се бере. Започва да се бере и започва за него изкупната кампания. Той почти всъщност е озрял, забави се. Някои дървета са малко по-готови, други не са много готови, но и това е сорт, който евентуално ще отиде за преработка, защото тази година има доста голяма рожба на дърветата и диаметъра, с който евентуално се изкупува за пресна консумация от порядъка на 24-26, вече го няма. В момента тези... Да кажем за зрителите какво означава 24-26. Всъщност диаметъра, да. Диаметъра, в който горе-долу си търси черешата за пресна консумация. Докато тази череша, в момента, ако направим един експеримент, ще видите, че в момента е около 20 мм. 21, 20, 20 и така нататък. Така че този масив специално ще отиде на 90, кажем и 100% за преработка. Преработката се състои в два продукта. Единият продукт е пулп, който се изнася за Италия, другия продукт е сушена череша. Такива фирми има, които на територията? Да. На Кюстендилска област има две такива фирми, които са сериозни изкупвачи и изкупуват доста голяма купа продукция. Мисълта ми е от череша, която правят в сушен вид. Да, ядем и сушена череша, но да кажем за този парадокс, господин Йовев, повече от 20 години вие го отглеждате и се грижите за черешите. Защо е ситна, защо е слаба реколтата и защо се случва така, че тя отива тази за износ, а пък ние на нашия пазар ядем каква преди? Гръцка череша. В момента наистина 90% от пазара е с гръцка череша. Сортовете, които са нашите сортове, при недобра агротехника и по стечение на обстоятелствата се получават много голяма продукция, но по-дребна, и тя не става за пресна консумация. Става за преработка. Тази, която виждаме в момента и която показва нашият оператор Методи, тя ще се бере веднага следващите няколко дни. А за следващата, по-следващата късната, кога ще се случи това? До 10 дни? До 10-15 дни. Най-късната са жълтите череши, но тази година пак виждате, че са пак наистина доста дребни.
Това малко ще наедрее, но това ще се бере, да кажем, след 20-ти на дена. Ето, в момента е не повече от 17, даже 16, дори и на 15. Това де-факто трябва да наедрее поне още 2-3 мм, за да стане и тя за преработка. Но иначе се изкупува тази череш. Да, и да кажем за изкупната кампания. Изключително е важно в рамките на един месец, когато се случва това, да имате и сезонните работници, за да стигне за всички. Тези сезонни работници, които не достигат. Наистина не достигат. Последните 3-4 години има голям недостиг на работна ръка. Идват хора от други региони, но пък и пандемията миналата година и тази година е малко по, предполагам, че ще е малко по-свободно. Нали, намалява малко пандемията, но миналата година беше жестоко в това отношение, че много хора се притесняваха и не дойдоха да берат череши. Надявам се, че тази година ще има достатъчно берачи. Дано това да се случи. Ние се надяваме да има и череши, да има хубава продукция, да има, разбира се, и берачи, които точно в рамките на този месец да бъдат тук и да може да се обере тази продукция наистина. А господин Миланов ще ни каже, водите ли вече преговори, ще има ли както всяка година жандармерия и съдействието на полицията, така че да се опазват тези... Не да си кажа... Вече са направени разговори с представители на Министерство на вътрешните работи и имаме уверение от тях, че и тази година пак ще дойдат и жандармерия. Съвместно с представители на Общинско предприятие и управление на общински имоти ще се извърши опазването на черешовата реколта. Казахме вече, че пунктовете са разкрити. До този момент работят няколко. До края на седмицата обаче ще се включат още. Има ли някакво специално изискване за там? Има заповед на кмета на община Кюстендил. От 3 юни се разкриват вече пунктове. Заявления се приемат в деловодството на община Кюстендил. С заявлението трябва да бъде придружено с актуално състояние на фирмата, която ще изкупува черешите. След заплащане на месечна такса от 15 лева и 20 стотинки на квадратен метър, се издава разрешителното на фирмата. До сега две фирми са подали за 7 пункта. Определени са места за разкриване на пунктовете на територията на община Кюстендил в 23 населени места. 62 места са определени за изкупуване на череши. Благодаря ви. И най-важното е, че благодарение именно на жандармерията до този момент и последните няколко години няма кражби и няма набези. Остава черешата да озрее, да има хубаво време, да няма повече дъждове или поне те да са по-малко в следващите няколко седмици, за да може да бъде обрана хубавата кюстендилска череша и дай Боже да стигне и до нашия пазар. Дай Боже, до теб стигнали 10 и си много си съкратила пътя до черешата. Екипа ни е там в черешовата градина. Набрахте ли си поне шепа череши? Не си набрахме, но ще кажа така. Не ставам за берач, но за ядач ставам. Ако ми разрешат, ще си хапнем. Да ви е сладко, всички ние ставаме за ядачи деска. Много беше интересно, наистина, дори на нас, като крайни консуматори, тези, които само обичаме да това движение от чиниката до устата, пак беше интересно да научим за всичко това, което стои зад това да имаме череши на масата си. Сега продължаваме с нещо друго. Пак оставаме в тази част на България, защото започва ремонт на 50 автобусни спирки в община Благоевград. В рамките на 2 седмици поликарбонатът ще бъде подновен, а конструкциите ще бъдат боядисани, което ще придаде съвсем друг вид на спирките. А до самите тях ще бъдат монтирани допълнителни табла за афиши и за реклами, за да не ги закачат хората по спирките, а на определените места. Владимир Паланков работил като шофьор на градски автобус над 10 години. Според него, един от основните проблеми, свързани с спирките, е тяхното опазване от вандалски прояви. Решението той вижда с налагане на санкции на нарушителите. Веднага почват облепания с реклами, с това, с новатен подобен. Чупи се разни стъкла. Каквито и спирки да направят, не се и промени силото вещество в нашата държава. Скитат навънка, обаче като дойдат, тук пак също. От общината в града заявиха, че обмислят различни варианти, чрез които да се избегне компрометирането на спирките. За тези хора на изкуството, които рисуват, имаме друга идея да им обособим едно такова място, където да могат да изявяват творческия си потенциал. Според жители на Благоевград, спирките трябва да бъдат затворени и към тях да се монтират климатици. Спирките бяха много хубави, стига вандалите да не ги унищожават.
красива трябва да бъде. Хората, които чакат, да се чувстват удобно, комфортно, ненадраскана, с графити. Но съм виждала спирки, които са направени и след няколко дни вече са разрушени. Гледала съм в други страни, книги има, но не знам доколко това би било осъществимо при нашите условия и при нашите отношения към, въобще към собствеността. Хората се надяват, че скоро ще могат да намират онлайн информация за разписанието на всички автобусни линии в града. България в 60 минути продължава след малко. Чакайте ни. А сега гостуваме на Ванюш Предовски от Враца. Той изработва умалени модели на български възрожденски къщи. И не само това. Обзавежда ги точно както едно време. Какво ли търпение се изисква, за да пресъздадеш, например, бащиния си дом, резиденцията на Тодор Живков или пък къщичката на Баба Яга? Да видим! Ванюш е родом от врачанското село Рогозен, но от години живее във Враца. Всичко започнало преди около 13 години, когато Ванюш искал да си построи малка вила извън града. Проектът за бъдещата визия го изработил от картон. И така, без да подозира, се превръща в хоби. Реходопитвам па с от дърво, от камък, от по-натурални неща, не само картон. И ето това ми е първата. И от тогава вече една по една. Материалите са покрива с камъчета, покрито от шперплат, от фурнир, от клечки за зъби, от шишчета, тия бамбуковите, ето такива неща. До сега изработените къщички са около 20, като всяка е уникална сама по себе си. Тези умалени модели имат не просто външна визия, но са изцяло обзаведени в битов стил. Ванюш споделя, че всичко става с много търпение. Значи човек къде е нервен и такова трудно ще направи. Тия малките сега къде ги права, с пинсети ги права. Всяка една клечица се обработва, пирографира, потънва, лепи. И всичко с пинсета. Ванюш се вдъхновява да създаде и копия на няколко съществуващи къщи и до днес. Едната от календар, едната в Етнографския музей тук във Враца на Димитраки Хади Тошев. Най-ми хареса нея, като я видях, най-голямата, най-интересната и затова. Третата е от правеца, прототип е на башнината къща на Тодор Живков. Модел на бащиния дом на Ванюш е разположен на видно място в неговия дом. Всичко е изработил от стара снимка, а обзавеждането е по спомен от детството му. Сътворил е и къщичка от приказките. Домът на митичния герой Баба Яга изглежда реален. По въображение я направих на лоши крак, истински изсъхнал. Вътре с, пак с обзавеждане, с камината, с масички там, с легло. Баба Яга отвън стои с метлата, облепена с мъх, нали, да прилича така по-зловещо, да е по-страшно за децата непослушните. Изработката на тези къщички дава единствено удовлетворение на Ванюш. Желанието му е тези творения да останат за спомен. Кумшиите са на етапът, що те, нали, излизат долу на пейката, седат, такова. Аз мина покрай тех, я за буклук да изхроя нещо от магазин, се прибира. Ева седния, викам, няма, отивам на скелето. Кво скелето? Некои знаят кво скелето. Викам, правя къщи. Да се превърне хобито в търговия, дори не му е хрумбало, но има намерение да организира своя изложба на всички макети, които е направил в етнографско-възрожденския комплекс във Враца.
Ех, че красота твори този Ванюш. Да е жив и здрав и да му се увеличава колекцията. И от творенията излезли от човешки ръце към творенията на природата. Става дума за живи тропически пеперуди, които отново летят в Природно-научния музей в Пловдив, след като преди година отглеждането им беше спряно заради пандемията. Сега от чужбина в музея отново се доставят какавиди, от които при специални условия се появяват и новите пеперуди. Какви грижи се полагат за грациозните създания, разказват Галена Паскова и Виолин Палейков. Зала Тропик е една от атракциите в Природонаучния музей в Пловдив. В нея може да се наблюдава част от жизнения цикъл на пеперудите. Това обаче беше невъзможно повече от година след въвеждането на противоепидемичните мерки в различните държави, обяснява директора на Пловдивския музей Огнян Тодоров. Причините са комплексни поради усложнената ситуация. Фермите, от които зареждаме, това са две големи ферми в Лондон, в Стратфорд, в Англия. Тези ферми спряха да функционират и да произвеждат какавиди. След възстановяването на дейността на фермите, доставките на какавиди до България остават осложнени. Този път заради ситуацията с Брекзит в Великобритания. Възможността музея да поръчва от страни от Латинска Америка също не е възможен заради по-високата цена. Решение все пак е намерено. Сега в момента успяха да направят някаква така фирма в Холандия и всъщност благодарение на това имаме пак възможност да зареждаме пеперуди. Поръчваме между 150-60 до 250 екземпляра от 4 до 10 вида пеперуди. Когато пристигнат при нас като какавиди, устройваме малък кът, в който могат те на спокойствие да имагинират, т.е. да излязат от какавидите си. Цветелина, която се грижи за пеперудите, следи и за влажността на въздуха в залата, за да могат насекомите след излизането си от какавидите да разпънат спокойно крилата си и да полетят. Обикновената температура в залата е между 20 и 24 градуса, като влажността е нещото, което е по-интересно. Тя е около 80%, което се доближава до тропическите стойности. Масово излюпване на пеперуди има през два периода в месеца, като различните видове живеят между 7 и 14 дни. Затова нови какавиди се поръчват през две седмици. По всяка една поръчка се опитваме да се снабдим с синьото морфо, което е така, може би, най-атрактивната от всички видове, когато е с отворени крила. Сред другите видове, които се отглеждат, са пеперудите сова, папилио или лястови челопашки и хеликониус. Менюто на пърхащите насекоми също е на ниво. Пеперудите в зала Тропик на Природонаучния музей се хранят основно с портокали и сладък сироп, който се приготвя от служителите на музея. Тропически плодове, портокали, банани, киви също им даваме. Служителите се грижат и за тропическите растения, сред които живеят пеперудите. Ученици-стажанти също помагат за различните обитатели в музея. Сред тях е и деветокласника Иван, който се грижи за влечугите. Обичам животните. Тук предлага чудесна възможност за връзка с по-екзотични видове, които на други места не може да се работи с тях така свободно. Винаги, когато видиш от особено толкова близко разстояние природата, можеш много по-лесно да се свържиш с нея. Затова служителите предоставят и интересни факти за различните видове тропически пеперуди и тяхното разпространение. И вече отбелязват драстично увеличение на посетителите в музея след разхлабването на противоепидемичните мерки срещу коронавируса у нас. И добре дошла на Галена Паскова отново в ефира на България в 60 минути. Тя се завръща с този изключително пъстър, красив и интересен репортаж, след като малък инцидент я извади от строя, но ни липсваше Галена. Така че добре дошла отново, ти казвам. И на вас приятна вечер. Бъдете отново тук с нас утре в 5 за историите.